видиш? Какво е това? Човешкото селище. Не, не, говори за това. По-добре ги забрави, носят само неприятности. Чакай малко, не съм виждал такова нещо. Сега вече видя. Да си ходим. Ей, сега ще се върна. Само да видя по-отблизо. Могли, почакай. Оу, Балу, дай му да види по-отблизо. Очевидно. Върни се. Върви.